вчерашния брой на Натисния в едно ви показахме няколко практични разширения за Google Chrome. Интернет, както знаете, може да бъде и доста забавно място. Аз съм Крис Захариев и днес ще ви покажа няколко любопитни и същевременно полезни екстеншена за Google Chrome. Да започваме! Случвало ли ви се да изпратите линк на приятел на някоя забавна снимка или коментар и той да не се отваря? Дали заради липса на регистрация или достъп до страницата, няма значение. Не всички снимки могат да бъдат изтеглени от интернет, а копирането и кропването на цялата страница е досаден процес. Разбира се, няма нужда да се лишавате от малките дози смях на ден, защото има и по-лесен начин. Extension Awesome Screenshot and Video Recording е екстеншън, който ни позволява да си записваме определена информация, която искаме да правим, така наречени скриншоти или снимки, дори да правим видеозаписи, да можем да ги модифицираме. Тоест, ако видим нещо полезно, нещо, което би ни свършило работа или нещо интересно, да можем моментално да го запишем, ако е снимка или дори ако е видео. Чуваме на страница, на която искаме да запишем определено нещо. Цъкаме горе в дясно на самия екстеншън и виждаме, че на падащото меню имаме различни опции, сред които са да запишем цялата страница, да запишем по-малко изображение, което е определено, да го запишем и да го запазим на нашия десктоп, дори и видеозаписване. Показваме тук рамките на запазеното изображение, неговият размер, имаме възможност да откажем запазването или да продължим. Когато продължим, той ни отваря в нова страница, на която имаме възможност да персонализираме, да показваме определени неща. The Great Suspender е много полезен екстеншън за хората, които обичат да отварят по много табове в Google Chrome. Както знаете, този браузър има славата на гладен за RAM. И това е факт. С това разширение имате възможността да настроите автоматичното изключване на табове, след като не сте ги ползвали определено време, както и да му забраните да изключва табове, например такива, които съдържат незапазена информация или възпроизвеждат аудио. Също така можете да добавите списък с линкове, които никога да не затваря, като социалните ви мрежи. YouTube е най-посещаваният сайт в света с близо 2 милиарда потребители на месец. А знаете ли, че той е бил създаден като сайт за запознанства? Признайте си, че тук вече ви хванах неподготвени. Откъде знам ли? При регистрация в първата версия вие си избирате дали сте мъж или жена и от кой пол се интересувате. Extension на Wayback Machine е доста интересен екстеншън. Той всъщност е повече поглед върху забавната част на интернет средата. Ние вече сме в малко по-напреднал и по-модерен свят и интернет средата е доста по-модерна с добре изглеждащи уебсайтове. Този екстеншън всъщност ни позволява да видим как се развали уебсайтовете с години назад. Можем да проверим дадени уебсайтове как са изглеждали преди 10-15 години и на база на това да можем да видим как се е развила въобще средата, дигиталната среда. Вероятно ви се е случвало да чуете песен, която да харесате от първото слушане и да не знаете как се казва. Няма информация за нея в описанието, нито в коментарите. Търсите помощ от приятели – неуспешно. Можете да опитате с приложение на телефона или да пробвате нещо по-лесно, а именно разширението AHA Music – Music Identifier. Екстеншъна AHA Music Identifier е екстеншън, който ни позволява, когато чуем интересна мелодия, песен, последователни звуци в интернет средата, не е много лесно да разберем те от коя песен са, ако е нещо, което ни е полезно, нещо, което ни харесва, да можем много бързо да разберем какво е името на тази песен и да можем да я открием. За да използвате разширението AHA Music Identifier, трябва да отворите менюто на екстеншъна от иконката в горния десен ъгъл и да натиснете върху бутона с лупата, докато песента се възпроизвежда. Изчаквате няколко секунди и разширението ви изписва заглавието на произведението. Съветваме ви да пуснете песента от припева или от друга част, която е лесно разпознаваема, защото при отказ с едва няколко тона, екстеншънът може да намери няколко заглавия, които отговарят на звуковото търсене, но не и на това, което ви трябва. Човек може толкова, колкото знае, е казал английският философ Фрэнсис Бейкън. Но кое е по-важно? Да знаеш дадена информация или къде да я намериш? Въпреки че тандемът енергийна напитка и Уикипедия са отговорни за голяма част от вишистите по цял свят, понякога и професор може да се изгуби в лавината от информация в интернет. Extension WikiLand
е екстеншън, който ни позволява да променим интерфейса в Wikipedia. Всеки един от нас е ползвал Wikipedia и осъзнава, че понякога е доста трудно да открием точно това, което търсим. Именно с този екстеншън много лесно ще можем да открием точно това, което търсим. Отваря ни се от лявата страна на екрана допълнително меню, би го нарекал, което конкретизира каква е информацията на различните места. И благодарение на този екстеншън, винаги когато правим проучване или се интересуваме от нещо ново, много лесно можем да открием точната информация, която търсим. Font Face Ninja е екстеншън, който ви помага да намирате шрифтове по облика им. Това е полезно за всички, за които е интересно да създават текстови изображения от какъвто и да е вид. След като го инсталирате, трябва да натиснете върху иконката на разширението и когато сложите курсора върху текст, в който и да е уебсайт, ще видите името на шрифта, размера му и допълнителна информация за него. Ако той е безплатен, можете да го изтеглите директно от падащото меню на екстеншъна. Персонализирането на дигиталните устройства ги превръща от продукт в магазина в нещо, което си е лично ваше. Без значение дали ще изберете кейс за смартфона или просто ще смените wallpaper-а на компютъра си. Разбира се, опциите за персонализиране са безкрайни, но ние сме се спрели на нещо доста полезно за най-използваната социална мрежа – Facebook. Color Changer for Facebook е екстеншън, който ни помага да променим начина, по който изглежда Facebook. Всички сме свикнали с синия цвят и бялото отстрани, но понякога това може да ни се стори дори вече леко досадно. Благодарение на този екстеншън, ние можем да променим това как се визуализира Facebook, как изглежда и на база на нашите желания да го направим така, че да изглежда идеално за нас. След като добавите екстеншъна Color Changer for Facebook, отваряте социалната мрежа и кликвате върху иконката в горния десен ъгъл. В падащото меню ви излизат готовите теми, които можете да разгледате и използвате с един клик. Ако не си харесате нито една от 60-те предложени теми, имате възможност да направите своя. И докато сме на тема Facebook, ето още едно интересно разширение. Именно Photo Zoom Extension for Facebook е много полезен, когато искаме да видим дадени изображения, но без да трябва да отваряме нови страници. Просто с мишката, когато ховернем или по-скоро, когато поставим мишката върху изображението, което искаме да видим в идеален размер, можем просто да поставим тази мишка и да ни се отвори прозорец с цялото изображение, без да се налага да кликаме, да ходим на други места. Много ни улеснява преживяването във Facebook. Някои хора колекционират марки, други монети, трети дрехи и обувки. А има и такива, които не обръщат голямо внимание на предметите, а колекционират спомени и забавни моменти. Можете да намерите тези смешни моменти в доста видеа в интернет. Имате възможност и да ги запазите в плейлист, ако сайтът го позволява. Но проблемът е, че понякога хората, които са ги качили, ги премахват. Единственият сигурен начин е да запазите любимите си видеа на компютъра, но не всеки сайт предлага тази опция. Extension на Video Downloader Professional е екстеншън, който ни позволява да изтегляме видеята, които са ни интересни поради музика, видео, нещо, което ни е интересно, полезно и така нататък. Екстеншън работи много добре, за целта трябва да намерим видео, което ни е интересно, искаме да изтеглим. Тук сме се спрели на това видео как хора пътуват и тук горе, когато ховърнем върху и натиснем върху самия екстеншън, той ни показва името на заглавието и възможност да го изтеглим. И ние веднага тръгваме да го теглим. Нещо върху което може да се поработи повече е, че самият екстеншън е забранен за някои сайтове и работи само върху определени сайтове. Вече споменахме, че YouTube е най-посещаваният сайт в света. Без значение какво е нашето отношение към тази платформа, тя несъмнено е място, където можем да гледаме каквото ни харесва и най-важното, когато пожелаем. Благодарение на екстеншъна Magic Actions for YouTube, можем да пренесем на друго ниво времето, прекарано в YouTube. Magic Actions for YouTube, освен че ви дава лесен достъп до вградените настройки и функции, ви предлага и допълнителни опции. Няма нужда повече да се ровите в падащи менюта и различни прозорци. След като инсталирате екстеншъна, в горния ляв ъгъл на сайта ще се появи стилизиран бутон, с който можете лесно да преминавате от светъл в тъмен мод. Когато отворите дадено видео, ще установите, че под неговия таймлайн се е появил набор от допълнителни инструменти. Един от тях е бутонът Repeat, който ще възпроизведе видеото отново след като свърши. Доста полезно, ако сте си намерили нова любима песен. Друг инструмент е бутонът, с който завъртате или обръщате изображението, което е полезно при видеа, снимани неправилно с мобилни телефони. Имате също и инструмент, с който можете да слагате филтри на всяко видео.
Друга допълнителна опция е тази за регулиране на звука чрез скрола. Също така с ляв клик отстрани в празното пространство на видеото ще го направите в full screen, но разликата е, че горните барове на Google Chrome ще останат извън видеото, ако имате отворени няколко таба и са ви важни. А с десен клик върху празния панел активирате Cinema мода. Това беше само малка част от разширенията в веб-магазина на Chrome. Там можете да намерите още много подобни екстеншъни, но не забравяйте да проверите създателя, оценката и мнението на другите потребители, преди да добавите някой от тях. За още интересни теми от дигиталния свят можете да ни гледате всеки делничен ден от 17.15 и от 23.30 по БНТ2. Очакваме ви и на Facebook страницата ни. До нови срещи!